Чули сте, вика? Чули сте, че е било казано? Ама на кого е казано? Де сме го чули? Чули сте, вика, че е било казано на древните? Древните? Ей, да му не. Обичай ближния си, ама мрази неприятеля си. А, са, много бълбал месо, много мъдро. Но аз ви казвам, ма кой си чува? Но аз ви казвам, обичайте враговете си, неприятелите си и молете се за тея, които ви гонят. Днескашната тема е между темите, защото чули сте също, че е било казано, хипотетични игри. Днеска ще си разгледаме библейската обосновка за това как се правят хипотетични игри, кой ползва хипотетичните игри и как да се опазим от цялата тази сган. Споделям екрана, както винаги. Това излиза добър начин за изучаване на Божието Слово. В момента съм пак на Съдии 16 глава и 14 глава. Имате пред себе си две хипотетични игри, които две различни жени ползват спрямо нашия главен герой Самсончо, който го обрасна и влезе в казармата. А първият цитат, който ви казах, е на нашия Господ Исус Христос в Евангелията, когато той всъщност събаря хипотетичната игра на законоучителите от това време. Чули сте, че е било казано, обичай ближния си, мрази неприятеля си, но аз ви казвам, обичайте враговете си, неприятелите си и молете се за тези, които ви гонят. Така, което ще рече, че във всички думи, които той казваше, той се опитваше да възвърне Божия стандарт. Той го възвърна всъщност. Но опитваше се да го възвърне в главите на тези, дето си имаха свой стандарт. Хипотетичната игра, като такава, е някакво предполагаемо развитие на някакъв сценарий, когато някой ти говори нещо и той ти казва, ако той стане, ти кой ще направиш? Ако той направиш, аз ще дам той. Тоест имаме ако, ако, ако. Ти си в нормалното си състояние, както аз съм тук в колата. И идва дявола и почва ми казва, ако ти сега тръгнеш и е там катастрофираш, ако ти тръгнеш, пък е там се запали семейството, изгори и т.н. Това са хипотетични сценарии. Днеска ще си говорим за това как Сатана се опитва да ни изкара от Божия мир и той го прави чрез разрушаване на нашата собствена идентичност. А нашата собствена идентичност или това, което сме или не сме, е базирано в Божието Слово. Тежко ви и горко, ако вашата идентичност не е базирана в Божието Слово, но е базирана на вашите собствени философии, на мнението на чуждите и така нататък. Тоест, нашата идентичност като човешки същества е зависима на някой, който е повече от нас или наравни на нас. Хора, които казват, ти си добър, ти не си добър, той е добър човек, той е такова, нако. И ние се лутаме. Защо? Защото когато се родиш, ти първо подрастваш, децата и детската им идентичност се изграждат от мнението на родителите. Ако му кажеш, си простак, ти си простак, ти си простак, ти си простак, и той ще каже, аз съм простак, аз съм простак, аз съм простак. И дори да е много умен човека, и дори да прави такива неща, той ще ги прави, ама ще ги прави като в несвяст. Дори ще му казва, бе, ти си много умен, ти си много умен, той, а, толкова умен не съм, а, толкова умен не съм. Това е също вид фалшиво смирение, което го има в множество християни. На тази тема може да си говорим и други работи. Да разобличаваме той. Така. Трябваше да започне с колко е градуса в Чешка република. 7,20, 6 градуса в Чешка република. 21, сряда, февруари. Тук е сухо, приятно, едно пролетно време. А мен на мен ще изби на слънце. Не, не е дъждово. Така, защо я казвам тия работи? Защото са много важни. Защото ако някой успее да наруши собствената ти идентичност, да ти определи стандартите за добро и зло, както направи за имята или Сатана, за Ева и Адам, да ги подмами, свършени сме.
Днеска, ако има време, ще поговорим за хипотетичните игри на Сатана, когато нашия Господ Исус Христос пости 40 дена и беше изкушан в пустинята. Там имаме точно библейско показно как Сатана ползва хипотетични игри. Но аз съм отворил на съдии. И тук имаме хипотетичните игри на две жени, които успяха да вкарат Самсон в грях. И така хубаво го вкараха. Така хубаво го вкараха, го направя на гюме. И съответно женичи използваха като такива фрази, като ти не му обичаш, че само ме мразиш. Каква е тая любов? Пък три пъти ме лъжиш, сърцето ти не е с мен, те нататък. С което ще продължа темата, че в много от случаите жените като цяло, до ден днешен са основният инструмент според Едемската градина. Нищо не се е променило. Защо ще се променя? Това, което работи, не се променя. То само се усъвършенства. Сатана много трудно може да се оправи с мъжа пряко. Ако мъжа е кръвоглав и обича Бога и слуша Бога и Божия закон, той трябва да влезе някакси отстрани, чрез другарката. Тя да му наби в главата, дай да опитаме от дървото и т.н. Тоест, тактиката на Сатана в Едемската градина беше да убеди жената емоционално, да я направи главата глупа и оттам нататък да повлияе на Адам, защото Адам беше първия създаден и в него беше властта. Това е положението. Така че тази тема съм наговорил друг път, но сега ще говоря малко по-сериозно и малко по-дълбоко и много ще марш следи. Тоест, послушването на думите на другарката в живота на Адам и отхвърлянето на Божията заповед доведе до падението на човешкия род. Тук имаме абсолютно същото нещо в историята с Самсон. Неговото посвещение, което се му казвам тайната, беше в косата му. Той беше посветен на Бога от малък и не трябва да вкусва нито спиртно питие, нито оцет, нищо такова. Направено от плода на лозата. Ни оцет, ни вино, ни тъй. И тая коса не трябва да се бръсне. Зато и казвам, че той има плитки, раста и т.н. И когато косата е обръсната, всъщност му пада силата. Вкарава го в казармата и дърпаш там ини бронзови изделия, като Конан Варварина да вади вода. И обаче косата му почна да расте. И с порастването на косата му милиметър по милиметър по сантиметър, той отново взе да придобива силата си. Тоест, посвещението и на Господа, ако бъде отсечено собствената ни идентичност, кои сме ние, какво Той е казал за нас и какво ние трябва да спазваме, за да имаме тая сила, ако бъде това нещо атакувано по подходящ, мазен начин, ние ще изгубим посвещението си към Бога, т.е. ще издадем тайната, ако някой постоянно ни мели на главата, и тогава той може да ни обръсне. Обръсне и помазанието свърши. Така, горе-долу ви го обясних. Хипотетичната игра не е задължително да бъде само думи, но винаги има там думата ако. Ако стане това, ти какво ще направиш? Ами ако е това, ти какво ще направиш? Хипотетична игра съм виждал, използвана от жени в един клип на такова, на YouTube. Значи, жената е ревнива, както повечето жени, мъжът е един такъв нормален и тя почва да го пита сега, коя от моите приятелки там ти харесва? Тая ли, оная ли? Той сега спи бирата, нали, американец такъв. И вика, ама, що? Ми интересува ме те, нали? Коя ти харесва? Тоест, тя има ревност, тя не е сигурна в себе си и почва да дере него, да прехвърля вината върху него. И сега тя почва да го подпитва. Забележете как това нещо работи. Тъй, и после ще ви разкажа една история, как ми звъннаха от Microsoft. Тъй, и тя ка, ами, тая бил, оная бил, и тя ка, ами ако вика, стане тъй, не дай си Боже да умра, нали, ти коя от всички ти ще се вземеш? Той е мамила, вика, защо така говориш, как, ако стане тъй, да умреш,
Въобще, какви са тия работи? Не може да живеем спокойно, той уни. Не, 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 аз искам да знам, че като умра си в добре ръце, защото тя не е малко злобна, а другата има по-големи така гради, ама тя малко глупечка, а она май ще е по-добра. Тоест, тя от всичките тия три приятелки го подпичва, подпитва го за тая, която си мисли, че е основната конкуренция. Ей, тя ми се струва, че най-добре ще парсни, тя ти се смее на майтапите, той и той. А, той ли? Еми, да, нали, той и и човека вече е на тънкия лед. И той казва, ами не знам, аз то обичам, това било, това било, не съм го мислил на толкова надалеч. Обаче жената го мисли надалеч. И нашия бунак между да й каже, ами аз ако умре, ти кого ще вземеш? Той ли е там, ли он е ли, с мускулите ли, с парите ли, с БМВ-то ли? Тоест, винаги трябва да има огледално връщане обратно. Ведь на ближния трябва да му покажеш собствената му мерзост в собственото му лице, за да разбере какво ти причинява. Нашия нищо и отива се на работа, връща се, пак се взема бирата и му звънят от болницата и викат край, жена ти умира. И той, ко? Как умира, бе? Отива там, она там в болници чершафи, там навързали, всичко пищи, вряка, и доктори там и ни скръбни такива. И тя вика, мило, стават ми, тук има мрак, това мали какво има, де да я знам. Някаква, рак, рак има, бе, бунак, рак, бе, бунак. И умирал, и тъй преди да умра, нали знаеш, че дори на последните, последното ми желание, обещай ми, нали, хипотетично, че като умра няма да останеш сам, нали така, да си тъжен, да не се случи с нещо, ти си добър човек, ти заслужаваш повече, и аз смятам, аз съм ти избрал, нали помниш този разговор, дето го возим, да вземеш ей там моята приятелка, Кейчи, нали. И той, ама как бе, милачко, ти умираш тук, сега ще ме сватосваш, какви са тия работи? Той направи окереча яко. И тя, ама моля ти се, обещай ми, но да умра спокойно, нали той, ще я вземеш ли? Или може би една от другите, просто ми кажи, коя си избрал? И той ми, е да, ми пасва най-добре. И стои такъв един, она ще умира, докторите, тако. Ние го женят вече. И той ка ми да, та, явно има някакви симпатии. Всъщност това е основната цел на неговата жена, на приятелка. Те там даже не са жени, те са на семейни, не семейни начала, на партньорски такова. Ами добре, ми та изглежда да е най-добре. И она като скочи, като фърли чершафти, каза, знаех си, че да, аз ти казах, че той, защото ти, защото ти ме изявляваш, че ти, че ти, че ти. И той, той сега платилата ме на докторите, доктора да играе роля и тя да играе роля. И тя му прави тая хипотетична игра, за да разбере в дадена ситуация какво той би направил. Това е хипотетичната игра на жените. Не казвам, че мъжете не могат да го правят, но жените го правят по-често. Когато ви предложат хипотетична игра, както фарисеите предложиха, или хипотетичната игра е нещо, което се опитва вас да ви вкара в определен сценарий, в който вие не сте. Това са някакви предположения, някакви положения, ако тъй, ти тъй, за да разберат, евентуално да сундират вашите реакции, какво бихте направили. И оттам нататък ви се слага диагноза, дали ви сте верен, дали ви сте неверен, дали си набожен или не си набожен. Спазваш ли закона, не спазваш ли закона. Фарисеите го прилагаха този тип игри, постоянно спрямо нашия Господ Исус Христос, намираха се прецеденти, намираха се случаи, намираха се обвиняеми, на които казваха някаква присъда, диагноза, а сега ти какво ще направиш? Т.е. да го хванат в това, дали ще плащат данъци на кесаря, публично. Ето тук парата, да плащаме или да не плащаме. Дали жената осъдена в прелюбодейство ще потвърди да убият с камън. И много други такива неща. Това са хипотетични игри, т.е. те измисляха актьори, сценарии и т.н. за да го вкарат в това. И неговия отговор, темата ми е обикновено, нали, емоционална зрялост тук и най-вече как нашия Господ Исус Христос се оправяше с въпросите, с провокациите спрямо Него. Записал за Марта, за Мария. Тоест за жени,
За мъже записвах, за Петър как се оправяше с него, когато и той се опитваше да го определи собствената идентичност, че ти няма да умреш, не искаме да прибъдваш. Той ми вика, махни със Сатана, че не мислиш за Божиите неща, но за човешките. Така, и той се оправяше, и ние трябва да се научим от там как той се оправяше с тази работа. Значи, когато имаше хипотетична игра, от тяхна страна да го вкарат някакъв сценарий как той ще реагира, ма не предполагаемо, тя му го правиха реален сценарий, но той е хипотетичен. Да те изкара от сигурността и от това, което си, да играеш тяхната игра на техните правила. А той винаги знаеше лукавството им. Кой е лукавия в Библията? Сатана. Значи, той... хипотетичните игри се вършат от някой, който е лукав. Който има собствени цели с вас, за вашия живот. Или от човек, който не е сигурен в себе си, и оттам той прожектира собствената си несигурност върху вас, да ви каже, че вие сте причината за неговата несигурност, за неговото нещастие, за неговата липса на щастие, вие сте причината за неговото падение, вие сте причината за неговата ревност към вас, защото вие правите някакви прецеденти да го накарате да ревнува. Той не може да се признае, абе виж, ревнувам-та, е там от оня или е там от она. Той ти казва, ти си виновен, че аз те ревнувам, аз принципно не те ревнувам, защото се заиграеш там с она и ти го правиш да ме накараш да те ревнувам. Виждате ли колко е глупо от това нещо? Вместо да се признаеш, че да, ревнувам те, защото те обичам и смятам, че този човек е опасен за тебе, той казва, ти ме правиш да ревнувам, аз иначе не те ревнувам. И почват хипотетичните игри от негова страна да разбере, ако еди си какво стане, ти какво ще направиш, може ли да ти вярва? И ти си осъден винаги във всичко. И това, което ти се казва като хипотетичен сценарий и игра, нали, хипотезата е нещо, което се предполага, нещо, което не е доказано, възможно развитие на някакви събития, затова казвам сценарии, т.е. някакви действия, постъпки и т.н., които са предполагаеми, които са въображаеми, които са измислени, но в дадена ситуация как би реагирал ти? Това е нещо, нали? Предполагаемо нещо и оттам нататък този човек си вади изводите какво ти би направил. И оттам нататък, без да си го направил, след като си казал какво би направил при такава ситуация, която въобще не е станала, той ти казва, че ето ти вече си го направил. Защото ако тъй, значи ти ще да направиш тъй. Ама то още не е станало. Разбирате ли го? Както тая му вика, значи ти ми изневеряваш с нея, ти я обичаш. Което не е такава случая. Хипотетичната игра ти вкарва изкривена реалност, в която ти се осъдя. За това, което не си направил, но си вързан в думите на собствената си уста, ако се вържиш на схемата, играта, която ти се предлага. Затова нашия Господ Исус Христос, какво правиш? Ба, Мецо, не знаеш, че Библията мой се прилага в психологията и в съвременните взаимоотношения. Аз като се замисля какви психологични игри ми правят, ба, Мецо, какви хипотетични, направо хипопотамски. Защото хипотетичната е хипотети, а хипопотам е там, у нея. Има и хипопотучни. Хипопотук, хипопотам, хипопотич. Да, в повече от случаите ние не забелязваме, че сме обект на хипотетична игра. Забелязваш го едва тогава, когато ти турят присъда за нещо, което не си направил, не си мислил да правиш, но те ти доказват чрез тези манипулации, че ти си склонен да го направиш при такова и такова обстоятелство, което въобще не е настанало. Което въобще не е настанало. Защото ако действително тая жена беше починала, дори според Библията, той е свободен да се омъжи за която си иска, ако я вярваш само в Господа. Въпросът е, че не е интересува това. Тя иска сега за даден момент да разбере
от която има симпатии, съблазнява се и нататък. Това означава, че тя не му вярва. Това означава, че тя не вярва на себе си, че е достатъчно хубава. Това означава, че аз се ревновава с другите представителки на змийския, женския род. Това означава, че ако са вярващи и това нещо се върши при тях, те искат да имат контрол върху решенията и действията на партньора си, което е равносилно на магиосничество и чародейство. Единственият контрол, който може да имаме, е върху самите нас. Не върху другите. Забранено ни да имаме контрол върху друго същество, което има свободна воля. Това не означава, че не трябва да сме наясно, ако си в позиция на власт, какви правила трябва му се кажат или нали, да знае добро, зло, наказуемо, ненаказуемо и т.н. Но това не означава също е да има абсолютен произвол, анархия, прави каквото си знаеш, Господ да те оправи. Това означава, че и ние си имаме някаква човешка отговорност, останалото е негова отговорност на този човек и останалото е на Бога, зависи на Бога. Ако този човек трябва да падне да се греши, ние трябва да сме готови да приемем, че е паднал и се грешил поради негови недостатъци и че Господ съответно по някакъв начин ще го прекара през трудни ситуации, да му покаже, че святостта му не е така, каквато си я мисли. Или другия вариант е, че просто този човек вече се отказал от Господа и е време да излезе от живота ви, живота ни. Има и такива случаи. Така, но тук става малко драматично. Хипотетичната игра. Значи нашия Господ Исус Христос тя му казват. Пример, хипотетичната игра е следната. Той отива в храма, ревността за твоя дом изяди и разсвърля всичките сергийки, мергийки там, екченч офиси, гълъбчета, добичетата и той казва, махнете ги тия, защото е писано, дома ми ще се нарече молитвен дом, а ви го направихте търговия, направихте го тук екченч офис, направихте го разбойнически вертеп. Бизнес въртите тук. Това е в предверията на храма, където предлагат тия жертвени животинки и т.н. За хората, които идват отдалеч и нямат пари, вместо да са в съседното село, Бетлехем, както там деца жертвените агнета, те са отпред, точно пред поклонниците, пред те, да правят взимат парите на място. Конкуренция. Това всичко са съгласието на свещениците. Защото са взимали някой дял тази работа. Десятка да кацне веднага. Улуците на храма се спукаха. Парите да кацнат в касата на храма. Тъй. И те му викат, ти с какво право, с каква власт? Кой ти даде тия тази власт? Кой си ти, бе? Кой ти даде тия тази власт да правиш това, което правиш? Какво право имаш ти тук да насвърляш? А? Кой дай тази власт? Ай? Келеш? Кой ти дай тази власт? Значи, хипотетичната игра е така. Ние смятаме, че ти си никой и ти нямаш тази власт. Но тъй като вече си го направил, сега докажи кой ти дай тази власт. Тоест, де-факто те го питат, Бог ли ти е дал тази власт? Той не си личи, че е така. Но е така. Защото той му отговаря нещо друго. Я чакай, че аз да ва питам. Тоест, това е отговора на нашия Господ Исус Христос. Когато някой те вкарва или се опитва да те вкарва хипотетична игра, ти трябва да му върнеш същото нещо, като го надвишиш и в твоя въпрос, защото се връща във въпрос, да съдържа отговора на това, което тебе те питат, като му даваш възможност да се избере едно или друго. Виж той как го използва. Те го питат, с каква власт правиш това, т.е. искат да му кажат, че ти нямаш власт от Бога, ние имаме власт от Бога. И той им казва, чакайте, аз да ви задам един въпрос, вие ми задавате въпрос, но не така. И аз сега демокрация, теокрация, имам право да ви задам аз един въпрос, може ли? Ей, кажи. Тоест, това е начина. Когато някой ти задава въпрос, когато някой нещо е изкушава, когато някой нещо иска от тебе, ти кажи, чакай и аз да питам нещо. И го питат. И те го питат. А сега ми кажете ви, като толкова много знаете,
Йоановото кръщение, дед кръщава с вода, от Бога ли беше или от човеците? И сега тя почват. Ами сега, ако кажем, че от Бога, ако кажем, че от човеците, сега какви са вариантите за нас? Ако кажем, вика, че от Бога, тогава той ще ни рече шах с коня. Що тогава не му повярвахте? Обаче, ако кажем, че от човеците, т.е. че той си го измислил, ние пратим от Бога, ние пророк, ей, тук съм надул, изчатка един чай с беладона и две зърната. Ту е, покайте се, рожби ехиднини. Как ние сме рожби ехиднини, зато и ни го арясваме. Нали съответно? Ей, тук пред народа го кажем, че той е от хората, т.е. че той е неистински пророк, пратим от Бога, ще наубият с камъни. Виждате ли, той ги цъка в техните тайни на сърцата. Ето, публично. Това винаги се прави публично. Може го правиш и налично. Но на публично залога е по-голям. И те отида, съветваха се така. И отидаха и му казваха, ами, не знаем ми. Ние не знаем ми от Бога ли, или човеците ли, и ни ти казват, и други ти казват. Ими не знаем ми, не знаем. И той каза, е, нито и аз ви казвам, от деми е тая власт, дето има. Но, и продължава вече да ги получава. Първо ги затапи, даде им избор, те съответно решиха, че нито едно от тези решения не е правилно, защото ако бях казали, че от Бога, това ще кажа, що не го приехте. Тук ги изобличава. Ако кажат от човеците, народът ще ги уби с камъни, защото те вярват, че той е Йоан е пророк. Т.е. народът е по-добре от законоучителите. Виждате ли тази игра? Как той им я вкара на тяхното поле топката. И после вече почна да ги получаваш. Трябва да го отворим да прочетем, защото сега той не ми е темата. Отивам аз на работа и ми звъни някакъв чешки номер. Дигам аз, викам да. И някакъв вика, хелло, хелло, гула, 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 бай, драга, Microsoft. Аз съм вика, бай, драга, Microsoft. Ама един с такъв пакистански акцент, нали, на английскито е. Аз викам и, какво прави, нали, на моя чупен английски, с български акцент. How are you do? You do? Викам, какво става? И той, защото някой път получавам имейли от Microsoft, карат ме на семинарито и Бил Гейтс ми дава един да се безпари, нали? Какво? И той ка, ние сме от Microsoft, викам, какво, какъв ви е проблема? Нещо ме карат на семинар. Не, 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 вика. Абе, знаете ли, вика, че вашия компютър, тук го следим вашия, Microsoft ми следяли компютъра от някакъв номер, дори не ми знаят името и вика, следим вашия компютър и той един път се появява, вика, тук, че е в Чешка република, нали знаете, IP адрес, тъй, и друг път се появява в чужбина. Вие знаете ли какво значи това? Аз викам, и какво значи това? Това значи, че компютъра физически не може да бъде на две места. Това не е възможно. Ние от Microsoft се грижим тук за вас, то е било на било аз. И те ми еше да му река, абонак към Microsoft, е сега ако си включа VPN, VPN, сервис може да излезе, че съм в Русия. Може да се сменям как си искам през тунелите. И аз си мълча и се правя на абонак. И викам, и какво правим сега? И той вика, ами вика, ако това е така, вие най-вероятно да не е да стане тъй, ние не знаем, зато и ви се обаждаме, нали? Съответно, аз въобще не съм в Прага. Съм в Нератовица, на 30 км от Прага. И той е също голяма баламурница, защото IP адреса на компютъра, принципно е там, където е провайдера, т.е. оператора. Не е задължително да е в Прага, не е задължително в Нератовица. Той е на сайта там някъде, на сървърите на това. Може в източна Чехия. Ти да си тук. Както е, няма ви го обяснявам. Може си скриш IP адреса, VPN сервизи и т.н. Но, и вика ние такова. А вика да не сте дръпнали някой игра, някой софтуер, нещо такова. И оттам вече да някой вика има вредни кодове. Вика, маха, те сега ще ме изнудват, че компютъра ми ще е заключен и аз трябва да платя едни пари. Обаче не, той го играе много по-тънко, хипотетична игра. Той ми каза хипотетично, че моят компютър се е появявал тук и там. И това хипотетично означава, че ако се появява тук и там, аз съм изтеглил някакъв софтуер или игра или някакъв зловреден код, който ми иззел се едно компютъра и компютъра ми някъде са мятка съдържанието му някъде по интернет и те от Microsoft го видяли.
И аз сега ми, какво ще значи това? Ама държа се грубо с него. И той, дър, държа се и те. Да, викам, и какво правим сега, какво? Искаше ми се да го питам колко пари ще иска ти, обаче се мълча. Защото ми става ясно, че това е хипотична игра. Да ме вкара скамър, скам, измама ти прави. И аз ми викам, и какво нали сега това, какво правим? И той ми, това е било, но е било. Сигурно има ти някакъв такова, викам, а няма такова нещо, викам, моят компютър е добре осигурен. И той, а имате ли антивирус? Имам, викам, не само антивирус, натъпкал съм го отгоре додолу. Само вие ли ползвате вашия компютър? Викам, да, само аз ползвам моя компютър. И той, ама вие ели си какво? Викам, виж какво? Питаш ме неща, които са свързани с моите лични данни и това няма да ти го кажа. Ама аз не искам да знам ви как, какво, що, туни. Дори името ми не знае. Ма те има и името, де ти знае. Това също не е доказателство. Ако ви се случва нещо такова, казвам ви го, но аз после ще го върна в реалния, духовния свят и взаимоотношенията. И ви само позвикам, да, заключен ми той. Ама той е ли си каквото е? Не, викам, аз имам антивирус. И сега веднага се замисляш. Ако си отишъл там, ако си случайно някъде влязал, има наистина кодове, влизаш някаква страница, те ти пробиват браузъра, влизат в компютъра и нататък. Сам че аз съм веж в компютърите и такива работи ги разбирам, нали, на той, нормалното ниво, ползвателски юзър, нали, даже и адванс малко мога да бъда. И той почва, тъй, вие имате ли антивирус, така с един глас, нали? Грижовен, викам, да, имам антивирус, викам, какъв е проблема е това? Ами, щото ако туи, щото ако нуи, не знам си какво те е било, не е било. И аз му казвам, няма такова нещо, мой човек. И той. Нито му се обяснявам, че аз не съм в Прага, нито туи, нито нуи, нито VPN. Само когато си ги прифърлям, лъжите, които той ми ги говори, как той се опитва да вкара някаква схема, нали, накрая, съответно, че трябва някакви пари да съдат. Ние не стигнахме до там, защото аз му казвам, вижте какво, аз съм добре подсигурен и тъй татък викам, нямам нужда от вашата помощ и не смятам, че ви въобще сте от Microsoft. И той, и в отзади в шума, където той говори, звучи точно като телефонен, телефонни оператори, т.е. кабинки. И там някакви хора говорят тър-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 тър. Т.е. това е масова някаква скам ферма и те говорят на всички, които са вържени на хипотечната игра да ги вкарат от кереча. Аз му казвам, викам, нямам нужда от вашата помощ, въобще не искам да го слушам това, което ми казвате, губите ми времето, нали, нещо от това. Аз дори съм му казал всичко на английски, си го мислех, сега той е едно да го мислиш да го кажеш, но в тона, който аз му държах през цялото време, му казах, ти мен не ме прави на будала, това нещо твоето няма да стане. И ти викам, дори не си от Microsoft. И той, абе, защото там това, викам, аз нямам нужда от вашите услуги. Аз съм така, както съм. Аз накрая викам, кажи ми какво искаш. Какво искаш? What you want? Какво искаш? Той, ами ние, щото да ви помогнем, викам, какво искаш, бе, бунак? Какво искаш? На къв ме правиш? А тъй грубо, наистина. Грубо с такива хора трябва. И той, а що там хакери, макери, викам, няма такова нещо. И той, чат и затвори. Що затвори, така ли се прави Microsoft? Хипотетичната игра е, че той ми казва, че там някъде може да стане туй, ну и т.н. И ако аз не знам компютърните науки, VPN адреси и всички тера, ще я му се вържа. Ще же ми каже, сега тук едни пари ще дадеш, и то в биткоин ще ги дадеш, ние ще изпратим едно такова, защото иначе тия хакери, туй, ну и тия, или ще кажат, ти си влизал в някой сайт 18+, порно, морно и такива работи, и оттам тя наистина има такива, дето, като влежа в такива сайтове, ти пробиват браузъра, инсталират ти някакъв код и този код ти чете всичко, което гледаш на екрана и ти записва кейлогер на това. И като влезеш в банката и се цъкнеш да се влезеш в интернет банкинга и го изпраща. Или ти хакват веб камерата, както е, и те гледат там, на екрана, те го представят, на екрана вари някакво порно, а ти, нали, гледаш там и съответно правиш някакви неща, свързани с еротични самозадоволяване. И те ти пращат имейл, ти казват, абе, ние такова, нали, ние
Та следим, имаме записи, ще ги пуснем на интернет, ще ги пуснем на майките, бащата, на жената, на децата, вият какъв си мръсник и на всичкото отгоре ти изпращат имейл от твоя имейл, което е една голяма лъжа, защото отгоре като цъкнеш, дето пише твоя имейл, пише нещо бай драгой, шампал, папан, тара, пара, гарадара. Винаги цъкайте отгоре на главичката на имейла, дори да е от вас имейла, ви получавате от собственици имейл на вашия имейл, като цъкнеш, се оказва, че нещо друго. Там може да напишеш каквото си искаш. Може да напишеш, кой искаш Господ Бог. Това е. Обаче истинския имейл, от който се изпраща, или е скрит, или някакъв такъв фантазерски, от някакви сайтове, дето не съществуват. Това също важи и за банките. Получаваш от банката нещо, малко ще си говорим за компютърната безопасност и после ще ви говоря за, в следващата част, за това как това нещо се приложи. Но ето забележите на екрана. Хипотетичната игра на Далила, която му говореше за любов, говореше му за семейство, за превързване, за деца, за бъдеще, за лъжи, за недоверие, за неоткриване на сърцето, но нейната основна цел бяха какво? Парите. Парите. Както на това основната му цел са парите. Той говори някакви глупости, да ме вкара в някаква схема, но целта му да ми вземе парите. В 14-та глава жената на Самсон, тази първата му говори също. Ти само ме мразиш и не ме обичаш. Предложиш си гатанка и тъй нататък на народ, синовете на народа и на мен не си е казал. Тя му каза, че това, защото беше заплашена, че ще бъде изгорена заедно с семейството си. И 7 дена, докато траеше пиршенството на сватбата им, тя рева и плака и сътръшка. За кого рева? Рева за себе си. Рева за себе си и за семейството си. Виждате ли мотива? Тя ни реве, за да разбере тайната на гатанката. Ни реве, защото много обича. Но вижте думите, които тя ползва. Както аз съм от Microsoft, ние се грижим за вас. Хакерите ви изядаха. Ето, ти само ме мразиш и не ме обичаш. Ето, това е редовния лав на жените. Когато една жена ти рече, ти само ме мразиш и не ме обичаш, пип, червени флагови, червени лампи, пожарната, да знаеш, че влизаш в хипотетична игра, че нещо ще искаш да вкара в сценарий. И другото, Далила, тогава тя каза, как можеш да казваш обичам те? Тоест, ако ти ме обичаш, реалистично ти няма да лъжиш. Като сърцето ти не е с мен. Ако действително ме обичаш, ще ми кажеш сърцето. Ето три пъти ме измами и не ми каза, къде се крие голямата ти сила. Въобще, какво те интересува, къде се крие голямата сила? Ти въобще не трябва да те интересува това нещо, ма оу. Разбирате ли го? Обичам те, сърце ти не е с мен, ти три пъти ме измами, но целта и са парите. 1100 сикала от всеки първенец коса. 10 парчета. Знаеш за какви пари говорим? Каква любов, ма? Какво сърце? Какво доверие? Какви деца? Колко пъти те е излъгал? Човека си пази собствения живот, собствената сила, собственото посвещение пред Бога. Ако го издава, обръсват го и влиза в казармата и дърпа бронзовите, медните дънери там на филистимците. Разбирате ли го това нещо? По същия начин аз вчера в видеото ви казах, ако ние като мъже предадем на жена си тайната на нашето посвещение към Бога, тя ще ни обръсне и ще ни вкара в казармата. Дори се замислям за, казах, 7-те плитки на Самсон, че тя му ги сваляше, тя поръча човек, който да го бръсне, докато тя го държеше на краката си, му пееше приспивни песнички за пилишката чурбичка и за котенцето и момченцето с голямото носленци, съответно, дед ги пяла майка му и т.н. Да видя кои са тези 7 плитки. Ми 7 са плодовете на духа. И плодовете на духа могат да станат дела на плътта точно веднага, като бъдеш обръснат. Тоест, слушането на жена, на бъртвежена жена, на хипотетичните неща на игра ще направи така, че да изгубиш собствената си идентичност, а собствената идентичност е това, което ти вярваш за себе си на базата на това, което Бог е казал в Библията за тебе. Аз те обичам, аз те оправдах, ти си мъж, ти си глава на семейството. Точка по въпроса. И когато тя почти и говори тия неща, те пак са си същите, само че ти спираш да вярваш в тях. Спираш да вярваш в това, че Бог те е избрал, спираш да вярваш в това, че той те освободил, изкупил, спираш да вярваш, че си глава на семейството. Тя го прави по такъв начин, че се чувстваш, че си неудобно да си глава на семейството и т.н. И спираш да използваш това всичко, което ти почваш да живееш, все едно това не е истина, все едно са ти вкарали другата истина. Промените стандарти за добро и зло, за Божия ред, за кой е Бог, кой сте, кой е жена, т.н. И става една смяна на позициите на властта. Идентичността ти
която ти вярваш, как възприемаш себе си, Бога и всички околни ти, е нарушена благодарение на тия хипотетични игри, в които ти влизаш. Разбра ли го? Помисли за това и ще се поговорим малко по-нататък с Божията благодат. Амин.